Има сестра! О! О! Имам сестра! Имам сестра! Имам сестра! Вече не искам да съм ти сестра. Здравейте, мене, аз съм Кристиян Чарли, това е Възенцето. Напредваме малко. Напредваме. Окей. Днеска, приятели, ще реагираме на изгубения брат на Фики Стораро, Ямрах Стораро, изгубения син на Тони Стораро, Любен Стораро. Но първо да реагираме на хейт коментари от миналия клип. Нямам търпение. Само да поясна, 99% коментарите бяха страхотни. Благодаря много за любовта, която показвате към нас, приятели. Обаче, като живееш, нали сеш как има някои хора, които просто не харесваш. Така е, да. Аз затова приемам негативните коментари като нещо естествено, защото като го дигаш на по-голяма скала, нали, като гледаш 100 000 човека, процент от тях просто няма да харесват. Точно така. А и понякога хората, като няма какво да кажат, предпочитат да кажат нещо лошо. Ето. Но, за да не показвам чак такава гласност към тях, ще прочета само коментарите без техните имена. Добре. Защото съм дребнаво копеленц. Точно така. Yes. Да започнем. Първият е: живи ли сте да ви еба устите? Да, живи сме, не ни е би в устите, моля. Това съм аз като башкам в моргата. Второто: кой те е излъгал, че ти отива тато си капут? Това не го разбирам. Аз не го разбирам. Доста... Да, така. Нормално. Човека няма какво да каже, затова е казал това. Кой те е излъгал, ще отида тази такъв, ще отивам при татуиста. Ще ми отидат ли? О, да, брат! Нали, казахме, че сме плакали. Да. В подкаста да снимахме заедно, казахме, че сме плакали. Някой беше коментирал: били ревали, бахте жените. Бащите ви не са ви били достатъчно. Звучи ми сякаш твоя баща не ти е показал какво е безусловна любов, приятел. И вместо да го мразиш като нормален човек, ти просто си го изкарваш на другите и се просто да кажеш какъв си истински мъж, надеждата тати и някой да те обича най-накрая. Нека се престори на баща ти малко да те хилна. Ау, да. Синко, каквото я прави живота, аз го одобрявам и те подкрепям и те обичам. И сега човека ще може да плаче. Да, виж, това може да си го пускаш и да си избиеш малко комплексика си само вас. Това го приема много навътре ти. Аз съм го приел навътре, така ли? Да. Другия коментар беше: Васенцето е скучен, смени го с друг. Не! След това получихме: Крис, спри да тормозиш Васенцето. Не! След това получихме: Крис, Васенцето е супер. Fuck you, аз съм звезда. Няма да харесват. Човека може да станете приятели, защото и двамата сте комплексари. Не, защото имаме комплекси. Само аз имам комплекси. Да, добре, извинявай. Някой беше коментирал: не сте същите като от 2016, което шок и ужас, нали? 10 години по-късно не сме същите. Между другото, това и аз си го мислих за този коментар. Ако бяхме същите, ще има проблем. Не, ако бяхме същите, ще да вие сте същите, като преди 10 години. Да, затова се наричат бавно развиващи. Някой беше коментирал: едно време беше на 24 години. Някой беше коментирал pushing 40, by the way. И след това очевидно е коментар за теб. Така ще подготвих една изненада, приятел. Уоо! Може да си я сложа? Може. Защото знам, че коментар беше за него. Няма да свалям тази тениска повече. Този път ще покажа името и ще кажа защо е сега. Добре. Този клип толкова тъп, колкото предишния. Боже, стегни се малко. Доста детинска наредба като цяло. Да. И ще покажа сега защо показвам името на тази жена. Тъй като се казва Йовка. Върна ли се в Даскал? Подиграха ли? След последната реакция на Метатрон, на Наско звездата и на другите там, Любен Стораро сам се свърза с нас и каза: здравей, аз съм Любен Стораро и бих се зарадвал да направите клип как реагирате на песента ми. Ще бъда много доволен. Канал ми в YouTube се пише Любен Стораро. Очаквам вашия отговор. Сега ще го получиш. А той истински Стораро ли или... Ти нима се съмняваш в неговия ценз като Стораро? Да. Сега ще докажа с таланта му, приятел, не се притеснявай. Той е истинска звезда. Има интервюта даже. Така. Нека проверим първо едно негово интервю. Тук, след една слушка с Емрах, ако помниш, там, нали, имаше някакви гонки, беше правил някаква такава... Нали, да кажем, че помна. Да. И след това се свързаха, не знам коя медия, обаче се свърза с неговия брат Любен Стораро и го пита за мнение по въпроса. За Емрах мога да кажа само едно. Той е женен. Други ден той ще има дете. Това е доказателство за мен, че е наистина брат му, тъй като знае кога е термина даже. За дете. Други ден ще има. Виж как се е писал: мъж без маска, глас без граници. Жена си ще създаде семейство. Той какъв пример ще даде на децата си? Ще ги научи как да си замъгляват километража. Това много грозно. Той не може да говори. Това прави 3 минути. Какво ще кажеш за момента? Харесва ми, да. Dropва knowledge. Поне е помадрял. В смисъл... Но гласа му е с граници. Това бих казал. Ти ще събереш границите малко.
Може би не трябваше да пия толкова Monster. Нека първо да бъде мъж. Чувствителен. А винаги съм казал, той не разбира. И може би, защото не можеш да говориш. Затова Не мога повече, моля те. Още малко. Не мога повече. На него му е сета. Аз съм му казал. Той ми вика, Любене, това е така, това е онова. Ама... Това Господ, викам... Криси, не мога, моля те. Чакай. Има още едно интервю. Но този път е с родата. Ако трябва всеки да... Този път е с Емрах. Той се сложи отстрани ли? Не, това е наистина интервю с него и Емрах. Това вече ми е интересно да голям. Кефма как обаче не е закрил името на Фики отгоре. Просто го е оставил. Ако трябва всеки да даде съвет на другия, ти какъв съвет би дал на брат си първо? Виж как се радваш. Поканили си го на интервю все пак. Но си фамилия Раро, макар да съм едва на 16 години и да съм най-младият в семейство, аз виждам нещата по различен ъгъл. Към Емрах бих казал само едно. Не мога. Ръб вижда ъгъл. Не мога. Талантът е дар, но дисциплината е това, което го прави вече и бих му казал да се фокусира върху музиката, защото там го прави музиката по-силен. Бих му казал най-честно да излиза с мен и да бъде като мъж. Добре, ти какво би го посъветвал? Това е толкова добро, направо не му Това е повярвам. брутален. Не знам, може би е трол. Не знам, ако е трол, е супер добър. Ако е трол, е брутален. И трябва да стане известен. Камон. Много брати. Нищо не би го посъветвал, той е уникален човек с горда дигната глава, мога да кажа, че съм много горд, че имам брат като него, да ми показва неща, да ме учи. А това кой е? Това е Мрах. Монтирал се как Емрах му прави комплименти и стои такъв средноволен. Бре, кажи някакъв комплимент за мен сега. Супер готин си, правиш невероятни клипове. И това е директен въпрос, финален. Само към тебе хората постоянно се чуят кога ще олегне Емрах. Дошъл ли е този момент или все още ще го чакаме? Очаквайте. Не. Та можеш да кажеш, че накрая се оставил да стои просто по минута и така нищо да не прави, ама се изсмя с едно част от разговора. Гледай го накрая. Очаквайте. Той пич е комедиен гений, брат. Той оставил една секунда накрая просто как се смее, се едно се го кътнали там и се смеят всички. Видяхме го сега с Емрах. Сега да го видим с Фики. Я дай нагоре само да му видя профила. Описанието на профила. Музикант, сингър, певец, моят най-добър брат и треньор Фики Сторар. Браво на момчето. Аз му вярвам. И аз му вярвам. Чай ще го последвам. Браво. Бенг. Това ще е тежко. Това ще ми докара паника така. Виж, ето тук са всичките. Ой, любовта ми, удари ме като цунами, живота ми обърна, но умирам да... Добре, оттъкчавам да стига тук. Не, аз ще получа паника така, сериозно. Спокойно, да не се притеснявай. Релакс! Виждам тук, че има песен с Фики. Казва се "Любовта е гадно, Нежо 2". Наистина така спиш. Нежко. Нежо. Нейо. Ти се смееш, обаче бюджета е двоен, на две локации снимат едновременно. Да, и човека между другото се е постарал. Представи си колко е във филма. Постоянно. Шманцо. Виж тук къде се е загащил. Брат, даже му копира движението. Виж, Фики е така, има така. Джит. Цак, и двамата. Брат, чай, копирай това. Ти първата ми беше... Не, брат, няма никакъв начин това да е сериозно. Даже зумна към лицето си, ще знае колко е ужасно. На мен ми харесва, продукцията е феноменална. Каква е болката, която усеща лиричния герой, не мога да отговоря, но човек се е постарал. Аз съм му фен. Съдейки по лицето му в момента, бих казал хемороид. Вася една кратка пауза да кажем, че това реакцията на този индивид си е цяло преживяване. Ако ти желаеш да подариш преживяване на някого, може да отидеш в makaron.bg и да използваш код ChrisBay за 10% отстъпка от всички преживявания там. Може да яздиш кон, може да се издигнеш с балон, може да се научиш да готвиш, може да се научиш да рапираш, всичко, което имат налично, приятелю. И сега ти подаря на теб нещо. Това, приятелю, е издигане с балон. Васен се къмитва сега, като хваща това. Това е вербален договор да се изкачи с балон и да го снима. Искаме да благодарим много на makaron.bg. Отидете, използвайте код ChrisBait за 10% отстъпка, за да може да платя на Васенцето. Да. Трябва ли да се кача на балон, Харвия? Yeah. Добре, ще се кача на балон. Yeah.
Добре, да сменим песента. Да, моля. Дай да видим неговото соло творчество. Тук съм запазил, първо ми пратиха тази песен. Любен певеца, имам една сестра. Това е преди да разбере, че е брат на Фики Стораро. Да. Те са по-късно осъзнават, че са братя. Това е цяла сапунка, брат. Имам само То Хърбе почна като сапунка. Да. една сестра, тя се казва Роси, но сега Много миличко. Ти правил ли си такива песни за сестра ти? Нормално. Тя би ме оцелила в нещо. я няма, да е до мене всеки ден, аз за тебе жив горял. И Малко странен текст за сестра ти. Да. За тебе жив горе. Вие доведени брати и сестра ли сте? Game of Thrones малко. воли не търпя, но добре, че на време се позвъняваме. То пише на 60. Това е болезнено. Супер болезнено. Добре, чай, че имам припева. Най-добрата има сестра за милиони. Обичам, когато тя е до мене на всеки ден. Има сестра. Леле, майко. Та буквално пича седи от тях. По цял ден си мисли какво да направи, записва си песни и си ги монтира. Всъщност аз не виждам нищо нередно. Много ми е болезно, Харби. Скарай си подгаза. Има само една сестра. Тя се казва Роси. Но какво? Роси? Надявам се той да е по-големия. Да. Не, надявам се тя да е по-голямата, защото няма как той да е по-възрастният, да са го видяли и си казали, искам още едно такова. Да, със сигурност. Искам още едно. Роси, ти какво мислиш за тази песен? Добре, айде да играе майка му и лекаря, като тя разбира, че е бременна. Аз съм майка му, като разбира, че е бременна с него. Аз съм лекаря. Да. Здравейте, вие сте бременна. Оу, шит! Не. Какво? Наистина ли? Да, това е вашето дете. На здраве! С бензин ли? На здраве! Искате ли цигар? Живак и водка! От това, че пак и ме остави. Аз за тебе. Живак и водка. Сега ли осъзнах? Това е като семейната им напитка, братле, виж го. Какво е тайната на успеха ми? Сестра му го е оставила. Това, не мисли, че заради нашата простотия ще се измъкне с този текст, брат. Сестра те оставила? Няма нищо. Няма. Горя, и какво ли се тормозя, но кога ли ще дойде времето да се върнеш? Има Според мен няма да се върне, брат. Саси. What are you doing, step bro? Има и бебешка количка. Shit. Тя може да е бременна. Не, стига. Него. Така звучи. сестра за милиони, има сестра за милиони. Добре, брат, разбирам. Харесваш сестра си, обаче кой понякога стои от тях и гледа така снимка на сестра си по цял ден, кога ще се върне мамо стара? И пише песни за нея. Ти не си го правил, нали? Не. Понеже аз нямам сестра и не мога да реша дали би го правил. Аз мога да ти бъда сестра, приятел. Ти си голямата ви сестра. Това колко е дълго? 3 минути. И сега да само една. Имам чувство, че го гледам от 2 часа. Добре, още малко. Има сестра. Имам сестра! Имам сестра! Вече не искам да съм ти сестра. За милиони. Има. Защо? Имам сестра! Имам сестра! Имам и брат! Изпростяваме. Това, не, добре. Харесваме да изпростявам. За милиони. Имам. Ето къде беше Вирго да забие един качек, брат. Да. Това нещо ги си първи. Представи сега как го пускаш на сестра си. Направих нещо специално за теб, како? Наистина ли? Какво е това? И не, че се хваля, само да ви кажа, имам сестра за милиони. Мога да бъда по-добър от всеко
Мога да бъда по-добър? От всекой. Още по-сега става, защото и казва, не мога да съм по-добър от тях. Добре, стига тук. Дай ви коментарите. Имаме, за нашата щастие има само 4 коментара. Супер! С въпросително удивително. Да. Супер! Направи ми поздрав с името ми Алберто Мола. Е написал Емил Стоянов. Къде намери биите на Емрах? Все пак му е брат. Къде го намери? Това все пак е Мабиец го е написал. Следващата песен се казва Мацка за милиони. Пак ли той? Да. Това пак ли е сестра му? Това ще да кажа, че това може би е част от трилогия. Тя вече е повишена на Мацка за милиони. Или това е преди му стане сестра. Или не, добре. Ефектите, брат. Ефектите са добре. Тук са отцепили цялото село за него. Сигурен съм. Виж, улиците празни, брато, само той ходи тежко. Даже са слагали изкуствен сняг от страни. Виж, че от една страна има, от другата няма. Да fuck. Не, разчистили се го за него. За него са разчиствали, да, извиня. Тъшака ми. Какво? Новия ми тъшак. Не мога да върта кючеци още. Не знам, брат. Си първият човек да го заболява тъшак, ще върти гюбек прекалено здраво. На баш, че не съм първи. Това според мен е първият човек. Той така да прави. Влиза бавно, спира въздуха в нощта. Аз незабавно искам да спра песента, брат. Защото е бавен. Полет като грях, усмивка без вина. Не яко по въздуми, нито се служи. Тя е буре, който влезе и не излиза жив. Ние купуваш с думи, не с лъжи. Ти го разбра. The fuck? Ти луд ли, сега ще разбирам. Добре, че не може да я купи с думи. Да. Нито с лъжи. В смисъл, защото лъжите не са думи. Да. Скъпи обувки, носта по-тежко. Оставя си следи, сърце троши излез. Тук просто се отказа, пече, брат. Тук просто се отказа. Това никакъв начин да е дума в български език. Чакай малко. След скъпи обувки някъде там просто изгуби смисъл и вика, заеби, какво стане? Какво стане? Тя е буре, който влезе и не излиза жив. Тя е буре, който влезе и не излиза жив. И аз това чувам, да, заклевам се. И след това казваше пак нещо много странно. Не знаеш, че при пиратите са ги наказвали, като са ги слагали в буре с една дупка. Да. И може да сече какво са правили. В дупката ли? Отвратително. Това са го отдавили. Тя е буре, който влезе и не излиза жив. Много фъргат. Скъпи обувки, носта по-тежко. Оставя си следи, сърце троши излезно. Оставя сърце троши. Какво каза? Няма абсолютно никакъв. Какво се опитал да каже автора? Моля ви, кажете ми в коментарите. Авторът. Брат, това е Любен Стораро. Да, извинявай, Любо. Той има 572 абоната. Ти колко имаш? Според мен това са всичките са му семейство. Всичките му семейства, да, браво. Тук се доказах много повече от него. Добре, затова няма да го нареждам човека, защото може би говори по-добре от мен. Не пита кой си, не брои мечти. Тя взима всичко и си тръгва си. Боже господи мой. Мисля, че завръщането ни ще е доста краткотрайно, защото не мога повече. И аз не мога повече. Не мога повече. Това е, защото сме устарели. Преди не беше ли по-добре положението? Бяха ми смешни сега. Човек наистина физическа болка усещам, като гледам този човек. Това е от тъшак. Има мацка за милиони. Тя е за шампиони. Тук се хвали, че стръмно харесва песента и вече има маска за милиони. Добре, да изслушаме един припев поне. Не знам дали мога. Ще успееш. Добре, давай. Където мине, трябва да никне. Всеки я гледа, всеки я иска. Има мацка, висока класа. Тя е лукс, тя е страст, тя е власт. Който я докосне, плаща цена. Такава е тя една на света, нощта гори. Дали тия хора наистина успяват? Според теб, ако има нормален смисъл, такъв добър продуцент, който да го вземе и да го развива, според теб може ли да успее? Ти адекватен? Откъде да знам? Това? Да. Дай ви коментарите. Може да има някой продуцент в коментарите. Най-добрият музикант. Ето. Браво, момче. Ето. Супер браво. Ето. Не мога да спра да го слушам. Продължавай напред, Ром наш. Фики пасти да яде.
Ама спаси, благодаря. И той е от някакъв офишъл. Добре, нека направим рецензия на Любен Стораро. Добре, Аз познавам Емрах, горе да описали сме се. така. Та ще го питам за колко е достоверно това, че са фамилия. Според мен е много достоверно. Аз И му вярвам. ще се опитам да ги свържа по някакъв начин. Според теб, топич, колко пъти е писал на Емрах или на Фики? Според мен продължава в момента, докато го казваме, им пише. Докато дишаме, според мен той го прави. Той докато диша, той ще го прави. Да. Кеф има. И мема кефи. Уникален пич. 8 от 10 му давам. Препоръчвам Любен Стораро да продължава да прави това, което прави. Точно Да има така. още хора като него. Точно Да има още хора като нас. И да Точно правим така. неща за вас. Точно така. Добре, време е за подаръци, приятел. Подарявам ти тази ювка. Благодаря ти. Това е невероятен подарък. Нося подарък и на дъщеря ти. Едно патенце. Благодаря ти. Тя много обича патенце. Патенце. Тя много обича патенце. Заразно е. Не ще си прихванвам. Така, аз първо искам да ти подаря мартиничка, защото днес е 1 март. Но ти не си се сетил да ми дадеш мартиничка, но аз съм се сетил. Така че слагам ти една мартиничка и искам да си пожелаш нещо. Пожела ли си? Да. Да не умра такова. Или да ми падне другото матата. Така надявам се да се случи това, което си пожела. И за малкия Джаки, естествено. Естествено. Това трети клип снимаме, чак сега наш подарък. Как естествено? Бях болен преди това. Като си болен, не му подараш подаръци, прави. Подарявам ти ето тази книга, която ти първо ми препоръча да прочита, но сега аз я давам на малкия Джаки. Дейл Карнеги, как да печелим приятели и да влияем на другите. В интерес на истината е много полезна книга. Знам. Знаеш ли, че Чарлз Менсън се е повлиял от тази книга да започне неговата секта и да убиват хора? Надявам се чак и да не убива хора. Ма наистина не, Чарлз Менсън се е повлиял от тази книга. А И представи си, що за бавняри са били те, да са го ставали в сектата му, че си казали, напиш, дето е научил нещо от тази книга. Така, да, той е харабил, говори нещо. Ма книгата е хубава. Ти си ми е препоръчал. Сектант такъв. Още един Чарли дет не струва, сеш? Не струва ли? Слушали си музиката между другото? Да, между другото има една песен, която супер много ме кефи. Айрен Дорс ли? Слушаме Чарлз Менсън ли? Любен Стораро, Чарлз Менсън, това си е просто естествено в прогресия на жанра. Беше въпрос на време да стигнем до тук, нали? Went the big iron door. Сега ще пусна по яка версия на това. А сега кефилите, чай. Да, кефи ма. I know. А, има ли семпъл на гласа му? Да. Пак. Его. Трябва много ти благодаря за книгата, приятелю, на тази, която е повлияла на Чарлз Менсън. Ще я подаря на сина ми, ще му прочета. От сега ще почна да му чета всяка нощ. Следващия клип, приятели, смятам да е Deep Dive или на Lil Pimi, или на Metatron. Ще видим кой от двете. Може да коментирате даже. Ще видим за кой има повече коментари. За Lil Pimi или за Metatron. Гласувайте в коментарите сега. Ще измъчам възстенство. Обещавам клипа да е поне 1 час Deep Dive на тяхното творчество. Кой ще кажеш? Оцелвам боли главата. Лил Пими не знам кой е. Никога не съм гледал нищо негово. Ще разбереш. Но Метатрон вече имам що годе бегла представа за какво става въпрос. Направете всичко, знаете какво се прави. Хайп, абониране и така нататък. Да. Благодаря, че гледахте. Чак, Турбан.